Така ли? Има ли народ? Ставро! Айде! Да? Ще видам. Право, как си знам место? Место как си знам горанчето? Дайте. Как си знам место? Знаете да тръгне, не ви добра. Гледай. Това тръгноване ли е това? Гледай дека има траги. Брат, он има ли? Гледай. Няма ич. Брат, я пълна съм. Види го колко. Тай го види. Първа, втора, види цяло време. Ама и гу. И па губа, но старото губа. Че го нема файк снимам. Цял народ тушък право приловано по улицата. Я така сите. Сак си помърне, мора да значи...